През кръстовище, преминавайки на червено покрай коли, които блъска, се движи каруца с кон в казълнък, без в нея да има хора. Полиция успява да спре коня на тротуар близо до центъра на града. Оказва се, че животното било изтървано от роми, които събирали пластмасови отпадъци от контейнерите. Как идваме от варенето, ходиме, тъби да събираме. Коня избягва самичък, разбира се. Когато идват червежия, те не може да идват да пане коня, разбира се. Ти вика тежко, разбира се, дебил, не може да бяга. И коня насам идвам, аз с колото ми дойдех от тук, ама не може да панам го, разбира се. Один по варели, нали? Спрях коня, събираме си туби. Спрях коня и се обръщам с гръб да берем туби и коня изведнъж хукна. Разбираш ли? Аз тичам след него, ама ти можеш да стигаш и кон, не ме го стигаш. И тъй стана белята. По пътя на коня са изпочупени няколко автомобила, пострадали са брони и огледала, а други коли са удрани и схлътнали врати. Конят е блъснал и една жена на тротуар, която за щастие не е пострадала. Тъй като каруцата не е регистрирана, каруцата и животното са конфискувани от полицията, а на собственика е съставен акт.